Теодора Петранова живее и работи в Великобритания. Прибрала се в къщата си в Пловдив преди седмица. Ще запомни това връщане в родината с намерения в банята Скорпион. Както днеска взимам душ сутрин и виждам едно нещо в ъгълчето и помислих първо, че е голям паяк. И взех един спрей, който там е наблизо и го напръсках. И както го напръсквам, установявам, че всъщност това съвсем не е паяк, а е нещо, което се движи по друг начин. И започнах да се вглеждам. И установявам, че ми прилича на Скорпион. И аз стоях да взема някакъв съд, с който да го похлупя. След което като се върнах, нещото беше изчезнало. И аз страшно се паникьосах, защото си помислих, че сега, ако той е наоколо и аз не съм го хванала, това е най-лошия вариант. Оказало се, че малкият Скорпион се е скрил в завесата на банята. Теодора успяла да го лови и да го прибере в буркан. Аз лично никога не съм виждала Скорпион на живо. И последното нещо, което съм си представила, е, че ще намеря Скорпион в моята баня. Оказва се обаче, че в появата на Скорпиона няма нищо изненадващо. Той може да е дошъл от мазето на къщата, а също и през канализацията. Става дума за карпатски Скорпион. Един от четирите вида, които се срещат у нас. Изобщо не е опасен, не е агресивен, храни се с хлебарки, мокрици, можем да кажем, че е полезен вид. Тези скорпиони са широко разпространени в Пловдив и страната, но са и абсолютно безопасни. Може да предизвика ухапване, което да е с интензитет така значително по-слабо, отколкото ожилване на пчела, но в повечето случаи жилото му не е толкова силно, че да може да пробие кожата на човека. Така че, дори да откриете такъв скорпион вкъщи, няма място за тревога, а този, открит от Теодора, вече е пуснат обратно сред природата.